Световен шампионат по фолклор World Folk 2019. Под мотото „Идентичност, многообразие, толерантност“ се проведе тазгодишното 9-то издание от шампионатната система на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. И през 2019 година шампионатът се състоя под патронажа на Националната комисия на Република България за ЮНЕСКО и прие домакинството на едни от най-китните български черноморски селища – Несебър, курортен комплекс Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас. Форумът се проведе с подкрепата на голям брой държавни, областни, общински и кметски структури, посолства, културни институции, туристически, рекламни и модни компании, електронни и печатни медии. Всички концерти и официални церемонии в рамките на шампионата бяха достъпни до интернет потребителите от целия свят чрез специално създадени платформи за видеоизлъчване на живо в глобалната мрежа. От 22 август до 1 септември изява в престижното музикално събитие имаха повече от 2000 участници от над 100 фолклорни състава. Това е втория път, в който идваме в България и втория път, в който участваме в шампионатите на ЕАФ. Миналата година участвахме в жива вода в Хисаря, в Балканския шампионат. Това, което ни върна обратно в България, е вашата организация на фестивалите, която е много добра. Също така, друго, което ни връща е, че сте много топли, много приятелски настроени и станахме приятели. За първи път нашия колектив е в България. Харесва ни тази страна. Харесват ни пейзажите, харесва ни морето, природата, хората, разбира се. Миналата година бяхме в България, в град Китен. Там участвахме в Еврофолк Черно море и лично президента на ЕАФ Калоян Николов ни покани на шампионата. За това дойдохме и се радваме, че участваме тук. Това е първият път, в който посещавам страната ви и първият път, в който участвам в такъв голям фестивал, в толкова значимо събитие. Много съм щастлив. Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, в която членуват над 450 фолклорни международни фестивала, е акредитирана организация с консултативни отношения към ЮНЕСКО в областта на запазването на световното културно наследство, към Комитета за нематериално културно наследство на ЮНЕСКО. В партньорство с Световната асоциация на фолклорните фестивали УАФ и Световната фолклорна академия, организатори на световния шампионат по фолклор World Folk, ЕАФ работи усилено за осъществяване на основните цели на Конвенцията на ЮНЕСКО от 2003 година за опазване на нематериалното културно наследство, съхраняване, възраждане и разпространяване на фолклора на отделните народи, стимулиране на общностите за проучване, пресъздаване и споделяне на познанието между поколенията, формиране на чувство за идентичност, но и на толерантност между различните нации. Тези цели намериха израз в тазгодишното мото на световния шампионат по фолклор „Идентичност, многообразие, толерантност“. Фолклор обединява абсолютно всички нации. Това е чувство, което е тук в сърцата ни. Станахме впечатлени от участниците. Дори да не разбираме тяхният език, посланието, което те ни предадоха, беше достатъчно. Толерантност – това значи да обичаш не само своята култура, а да приемаш и чуждата култура. На това учим децата в нашия колектив. Да приемат, да обичат не само собствената идентичност, но да умеят да оценяват и многообразието по целия свят. Защото всеки народ носи нещо ценно. Този фестивал е за фолклор, за национална музика, песни и танци. И тук наистина се показва идентичността на народите. Мисля, че е брилянтно мото. Официалното откриване на 9-тия световен шампионат по фолклор World Folk се проведе на 23 август на сцена Арена в Свети Влас. Hello, Bulgaria!
Здравейте, България! Добър вечер на всички! Много съм щастлива да бъда на тази сцена, да съм свидетел на още едно издание на този прекрасен шампионат. Мисля, че националното наследство, каквото е фолклорът, каквото е фолклорната музика, е най-ценното и прекрасно наследство, което човечеството е създало. Искам да пожелая успех на всички участници и организатори. Бог да благослови всички ви. Добър вечер, драги участници и гости на 9-тия световен шампионат по фолклор. България наистина е една слънчева страна и съм много щастлива, че именно тук се провежда толкова голям международен фестивал и конкурс. България е винаги отворена за приятелства и творчество. Поздравявам ви и ви желая прекрасни дни тук в България. Скъпи гости, уважаемо жури, уважаеми участници, щастлив съм да бъда тук пред вас. Човечеството е на тая земя близо 2,5 милиона години. През всичките тези години човека пази чувства на съпричастност, уважение и ние, като наследници на милионите поколения преди нас, сме длъжни тези чувства да ги предадем на следващите поколения. Искам да благодаря на участниците, защото те отделят своето време, своята енергия и сили да запазват тези чувства, които са най-добре изразени в фолклора на всеки един от народите. Официално обявявам за открит 9-тия световен шампионат по фолклор. Да ви е честит! Успехи на всички! Благодаря, да сте живи и здрави! Деветото издание на световния шампионат по фолклор World Folk ще остане в летописите на форума с провеждането на 7 концерта с състезателен характер и осъществяването на богата съпътстваща програма. Сред първите съпътстващи събития беше срещата на нациите «Приятели в многообразието», която се състоя на 25 август. Днес показахме наша традиционна народна песен, показахме още наша традиционна игра – танц, в който ние изразяваме себе си. Беше много хубаво, беше супер, окей. Това е много добра идея, защото музиката и танца създават приятелства, тъй като са много близо до сърцата и обединяват хората. Кой фолклор ви допадна най-много? Всички ме харесаха. Всички са много хубави и показват специфични неща. Аз изпълних гърлено пеене. Идвам от Китай, вътрешна Монголия, където гърленото пеене е традиционно за монголците. Много ценно културно наследство и съм много щастлив да го покажа тук. Днес представихме национална тържествена песен. Танцът също е традиционен, празничен танц. Много ни хареса събитието. Беше прекрасно. Много сме щастливи, че имахме възможността да покажем изкуството си на света на тази сцена. Всички участници са прекрасни. Много сме щастливи да бъдем тук на сцената и да научим малко от техния фолклор. Ние представихме Ширто от Македонска фолклорна област и Дунавско хоро от Севернишка фолклорна област. Забавлявахме се много, беше много забавно с колегите от чуждестранните състави и наистина се сприятелихме с колективите. Регламентът на световния шампионат по фолклор World Folk е основан на правилата от оценителната система на световната ранглиста по фолклор. Според нивото на представяне на участниците, журито отсъди различни по степен награди в 9 жанрови категории, в 2 възрастови групи и по 3 критерия – сложност и техника на изпълненията, визия и сценично поведение. За 7 година председател на международния журиращ състав беше професор Николай Кравцов, заслужил деятел на изкуствата в Русия, кандидат изкуствовед, декан в Санкт-Петербургския държавен университет за култура и изкуство, лауреат Золотой книги Отечества.
Членове на журито – маестро Георги Янков, хоров диригент и музикален специалист, и Валентин Халваджиев, хореограф, автор на десетки танцови произведения. Арбитри на журиращата комисия – Вълко Любенов, почетен деятел на културата, режисьор и хореограф, заместник-председател на комисия 6 Камийов ЮНЕСКО, Мариана Нуцова, етнолог и програмен директор на телевизионно студио Еврофолк, и Цацрал Баатар, директор на Арт Лар Каучер и Азиатския шампионат по фолклор Азия Фолк Улан Батор, Монголия. Сред най-големите отличия от наградния фонд на Световния шампионат по фолклор е номинацията Златен Орфей, която осигурява на носителите право за участие в крайното класиране. От първите 3 конкурсни вечери, журиращия състав на 9-то издание на форума отсъди номинацията на 4 фолклорни състава. Очаквахте ли тази награда? Малко се надявах. Представяме нашия си белчински фолклор. Песните сме ги учили от нашите майки и баби и повече от Мегдана, от жените на хорото. На празник пееха и ние по-малки слушахме и така над 40-50 песни имаме събрани, но по-малко ги пееме, че нашите песни са тежки. Нашето е двугласово пеене. Двугласовото пеене се състои от една викария, къде при нас казано разтриша. И другите се казват влачари. Влачариите карат повече на втори глас. В момента се чувства отлично. Щастливи сме всички. Доволни ли сте? Състава е от 5 години, най-напред тръгнахме от Хисара. После бяхме на Свети Влас. А миналата година отидем на Китен. И там също награди, както и сега. На Велико Търново също май месец участваме. И имаме много репертуар направен. Какво е специфичното на вашия репертуар? Те са от нашия край, Пиринския край. Обработките са почти мои обработки, има и някои композитори. Аз съм много доволна, че бях председател на читалището в Катунци, когато се сформира 2014 година този ансамбъл. През тези 5 години те показаха много, но сега пък искам тук да благодарим на новия председател Стоян Ангов, да благодарим на господин Кирил Котев, който е кмет на община Сандански. Те винаги ги подкрепят и всичките им участия са благодарение и на тях. Нашият колектив Алагар Далбардара е създаден през 2015 година. Изпълнихме 2 танца. Танцът Исаха Ян символично представя жените якутки, които яздят коне на празника Ясаха.
Ясаха, това е нашият дългоочакван празник, с който посрещаме лятото, началото на новата година. А това е махало от конски косми, което при нас се използва за пречистване от духовете и молим за благоденствие. Другият танц из Ухор Мастерицей е вдъхновен от факта, че от древни времена жените в Якутия се прославят като господарки. Затова нашите жени носят такива скъпи кожи, тежки платове и украшения от бисери и сребро. Те са умели господарки. Това показва танца. Танцовия състав е създаден по идея на част от танцуващите още в ансамбъла жени. Създаден е през 2008 година в град Ябланица и продължава да се развива до днес. Миналата година имахме 10 годишен юбилей, който отбелязахме със страхотен празничен концерт в града. Били сме в много други държави – Италия, Австрия, Унгария, Румъния, Македония, Сърбия. На тази сцена показахме танцът Златна Добруджа по хореография на Стефан Стефанов и музика на Коста Колев, великия композитор, и Шарена Гайда, хореография Ивайло Иванов и музика Георги Андреев. Състава включва близо 20 човека. От тази година вече имаме и нови попълнения, които се обучават и в последствие ще влезнат в основния състав на ансамбъла. След концертите от първата част на състезателната програма на 9-тия световен шампионат по фолклор World Folk, организаторите посрещнаха новите участници в форума, както и участниците в научната конференция с международно участие «Живо културно наследство, опазване, практики, информационни технологии». Конференцията, съвместна инициатива на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, Еврофолк Академия, Института за етнология и фолклористика с етнографски музей при Българска академия на науките, Института по математика и информатика при БАН и Санкт-Петербургския държавен институт за култура и изкуство Русия, се проведе за първи път в рамките на шампионата. Началото на конференцията беше поставено с официално откриване на документалната изложба на научния архив при БАН Михаил Арнаудов «Живот, посветен на България и науката». Научният архив на БАН има така голямата чест да представи една от изложбите за голямите български фолклористи и етнографи и етнолози. Това е академик Арнаудов. Той завършва докторантурата си в Прага. Много е работил в областта на народните обичаи, нрави. На добър час на всички на конференцията и ви каним да разгледате нашата изложба. Участниците в конференцията присъстваха и на откриването на обновеното издание на фотоизложбата «Фолклорът – споделено познание. Минало, настояще, бъдеще», която включва над 100 фотографии на официалния фотограф на ЕАФ Георги Нуцов и снимки, документиращи резултатите от националната програма Folk Now. Изложбата е представена в програмите на редица форуми, провеждани в България и чужбина, сред които и 7-та сесия на Общото събрание на държавите, страни по Конвенцията за опазване на нематериалното културно наследство, проведена в Централата на ЮНЕСКО в Париж. Тези снимки са избрани от повече от 3-4 хиляди. С всеки един фестивал набъбва архива на асоциацията. Всяка една от снимките е описана къде е снимана, кой е на снимката. Има снимки почти от цял свят. По време на научната конференция се проведоха 5 сесии с доклади на лектори от музеи, университети, научни институти и културни организации, дискусии върху проблемите на опазването на нематериалното културно наследство, както и кръгла маса на тема «Ролята на неправителствените организации при опазване на нематериалното културно наследство и начини за насърчаване на добри практики». Тази конференция се провежда за пръв път в този формат, но тя води началото си от 2 други наши конференции на същите организатори. Каква е идеята конкретно на това издание на конференцията? Идеята е
основана на живото културно наследство и приложението на съвременните технологии за това опазване. Впечатлен съм, че в конференцията има участници от много страни, които представиха своите идеи за съхранение на традиционната култура, различни начини как да се прави това. Особено ме впечатли името на конференцията – Живо културно наследство. По мое мнение, конференцията беше своевременна и много актуална, защото всяко общество трябва да поддържа пулса на живота си, особено по тези сериозни въпроси, като история, духовност, нематериално наследство, как да се разпространява и как да се съхранява. Можем да го запазим, като го скрием, например, в чекмеджето, а можем и да го преосмислим на генетично ниво и да вложим своето отношение. И мога да кажа, че конференцията в това направление е много полезна. Съпътстващата програма на научната конференция и на световния шампионат по фолклор включваше и майсторски клас акордеон Кравцов, воден лично от професор Николай Кравцов, едно от големите имена в световното акордеонно изкуство и създател на нов вид акордеонна клавиатура. Тази клавиатура е много усъвършенствана, виртуозна, дава възможност да се свирят по-сложни пиеси. За трети път децата участват и в майсторския клас на професор Николай Кравцов. Тази година той им показа характерни акордеонни техники за изпълняване на различни жанрови пиеси. И основен минимум от технически знания, които децата трябва да усвоят още в начална възраст. Едно от най-пъстрите и атрактивни събития от програмата на световния шампионат по фолклор World Folk беше дефилето на участниците. Парадът на нациите се проведе на 28 август в Стария Несебър. В утрото на 29 август се проведе втората среща на нациите, която включваше и ателие за рисуване върху керамика. Под наслова «Приятели в многообразието» участниците представиха фолклора на своите страни, след което заедно пяха, танцуваха, свириха и рисуваха.
показахме българската керамика. Това е едно изкуство, което свързваме с красотата, с огъня, с глината, но и бита. Справиха ли се? Да, много добре се справиха. Дори ни показаха и техника от иранската школа и от гръцката школа. Получи се един много добър уъркшоп. Днес беше много интересен ден, защото събитието сближава участниците на фестивала. Всеки може да се запознае отблизо с традициите на друг народ. Има живо общуване. Точно това е нужно на фестивалите, не само сцена. Днес е денят, в който всички стават приятели и братя. Това е логото на нашия колектив. Ние сме гърци, чието родители, баби и дядовци са родени в Грузия. И винаги сме искали да обединим нашата любов към гръцката и грузинската култура. Тук може да видите това. Беше страхотно. Беше прекрасна възможност да споделяме нашите култури и да се забавляваме заедно с участниците от другите държави. Както знаете, музиката е международният език, затова и ние споделяме нашата култура именно чрез музиката. Беше много приятно да видя, че и вие имате изкуство като това в моята страна, в Иран. Ние също рисуваме върху чинии. Тук пише България, датата и моето име. Беше наистина забавно днес. Ние се срещнахме с участниците и предните дни, но сега вече сме приятели и сме всички заедно. Това е моят ум, като цвете. Рисувах с червено, синьо и някои други цветове. Наистина съм впечатлена от всичко, което се случи тук. Всеки имаше време да представи себе си, включително и ние, и това е нещо удивително. Тук сме за втори път. Били сме на такава среща миналата година и ми се струва, че с всяка година срещата става все по-интересна и т.е. ние спечелихме още много приятели. Днес се проведе и много интересен майсторски клас за рисуване върху чинии. Миналата година нямаше такъв. Всички ние смятаме, че трябва да продължите с това и до година. Много е интересно. Във втората част на 9-то издание на световния шампионат по фолклор World Folk се проведоха 4 конкурсни програми, от които журиращия състав излъчи 14 претендента за голямата награда на форума. Казвам се Влада Мосионц. Аз съм на 11 години. За първи път съм в България. Много ми харесва. С музика се занимавам от 5 годишна. Изучавам академичен вокал. По-професионално и сериозно с естрада се занимавам от година. Школата, в която уча, се казва Dream School, а моята преподавателка е Анна Ваха. Тук изпях 4 песни, 2 от тях се изпълняват с техника, която се нарича йодл. Като цяло много ми харесва да пея. Била съм на много конкурси, виждала съм много сцени, но тази много ми харесва. Организацията е много добра, всичко е ясно, кога и къде да бъда. Мечтая, може би да замина за Америка, да уча там и там да се развивам музикално. Искам да стана известна певица. Ние сме тук в Слънчев бряг в България вече за трети път. Съставът съществува от 2006.
Изучаваме и разработваме традиционни танци, автентични танци. Нашите танци са танци от Босна и Херцеговина. Там живеят заедно 3 народа – сръбски, хърватски, босненски, и пазим всички тези култури. Така че танцуваме босненски танци, хърватски, сръбски и дори малко от Македония. Също така създаваме и наши собствени танци, които представихме тук като танца Кладуша. Участвали сме в Испания, в Италия, Унгария, Турция, Гърция. Толкова много участия имаме. Лично аз като ръководител сърдечно благодаря, че правилно беше оценен от журито нашия труд. Детско-юношески танцов ансамбъл от Кюстенделче го създадохме през 1997 година. Като учениците се набираха от различни училища, завършвайки средното си образование, те напускаха, някои отидаха извън България и това, което са научили при мен, те го разпространяват сред българите и в другите страни. Нашия път е труден и благодарение на родители и деца можем да поддържаме до известна степен нивото, на което сме. В нашия репертуар има танци от всички етнографски области. В случая представихме от Кюстендил и от Шуплук. Ходили сме в съседна Македония, в Сърбия и в Гърция. Това е втория път, в който участваме в този фестивал в България. Участвали сме в много фестивали в Европа и в други държави. Но различното на този шампионат е, че тук има представители на много култури. Те участват тук и това е страхотно, защото споделят своята култура и музика с останалите. Ние имаме над 400 изпълнители в института, които свирят както на народни, така и на класически инструменти. Също така работим и с училища, в които преподаваме музика. Има над 7000 деца, които свирят. Нашата цел беше не да изберем най-добрите деца, най-добрите изпълнители и да ги доведем тук. Ние решихме да доведем тези деца тук, за да опознаят други култури, други нации и да ги направим по-подготвени за живота с по-широк мироглед. Имали сме участия във Франция, Испания, Чехия и, разбира се, България. Фолклорна формация Карла е създадена през 2015 година.
Нашите приоритети са тригласното пеене и благодарение на нашия ръководител Сийка Карналъкова женим успех след успех и сме много благодарни както на прецизното жури, така и на великолепната организация на този фестивал. Защото се опитваме всяка година да посещаваме форматите. Репертуарът е много гъвкав, от различни ритми, доста разнообразен. Доволен съм от това, че се оцени всичко това. От кои области на България изпълнявате песни? Предимно от Родопа планина. Това е нашата сила. И за в бъдеще, може би, там ще наблягаме. Ние сме много щастливи. Благодаря ви за тази чест, за тази награда. Постарахме се много. Чувстваме се много щастливи за наградата. Хорът е на 14 години. Идваме от малък град в Латвия, Църникава. Намира се близо до Балтийско море. Балтийско море прилича малко на Черно море. Там също има пясъчни плажове, но не е толкова топло. Повечето песни в репертуара ни са народни, но имаме песни от латвийски автори. Обичаме да пеем песни, които носят щастие, имат хубав текст. Най-често пеем акапелно, но понякога имаме акомпанимент на пиано, както и на фолклорни инструменти. Моето родно място, Лангхард, се намира в провинция Хишектен. Това е историческа местност, свързана с императорската охрана на Чингис хан. Гордея се, че съм роден на това място. Представих гърлено пеене. Опитах се да покажа как чрез гърлено пеене може да се направи най-ниския тон и най-високия. Исках да покажа и че чрез гърлено пеене може да се изпеят някои чуждестранни класически песни. Занимавам се с гърлено пеене от много години и с времето осъзнах, че гърленото пеене е култура, дадена ни от Бог. Всеки път, когато пея по този начин, аз се моля към небето. И никога не забравям, че гърленото пеене е не само музика, то е нещо повече, то е изпълнено с много духовност. Звукът от това пеене може да лекува различни болести и човешки страдания. Затова твърдя, че това е култура, дарена ни от Бог и небето. Моята специалност е свързана с пири. Инструментът, на който свиря, се нарича пири. Направен е от бамбук. Има 8 дупки, по които се движат пръстите.
Моята специалност е каягъм. Каягъм има 12 струни и 12 струнодържателя, направен е от орехово дърво. Работата на струнодържателите е да балансират височината на звука. Има много струни и повече вибрации в моя инструмент. Започнахме да изучаваме тези инструменти в гимназията, а после и в университета в Южна Корея. Ние се познаваме от 14 годишни. Много ни харесва. Тук много от хората наистина са добри и мили. Храната е много вкусна. Имате прекрасен плаж. Чувстваме се много горди и много щастливи от наградата. Благодаря ви. Тази група не би съществувала сега, ако преди 6 години на един мъж с голямо сърце, влюбен в музиката, става дума за нашия кмет, името му е Георги Константинов Силвио, не беше му хрумнала една голяма идея, една луда идея. Да съберем тези деца, да условем този оркестър с деца от нашата общност. Деца, които не са ходили в музикални гимназии или специални музикални училища и не идват от семейства с музикални традиции. С изпълненията, които поставихме в конкурса, се опитахме да покрием целия фолклор на Румъния. Идеята беше да ви го представим тук. Както виждате, фолклорната музика в Румъния е много трудна технически и се изисква виртуозност, за да се изпълни. След фолклорните изпълнения, участниците от оркестър Мецо Форте изпълниха и класическа музика и поп-рок музика. Благодаря на Господ, защото тези деца следват всички мои съвети и инструкции на диригент и вече изпълняват много трудни произведения. За четвърти път участваме в световния шампионат по фолклор. Този път се представихме с тракийски танц, който е по моя хореография, с мъжко-шопско хореография на Маргарита Дикова, шопска суита на Маргарита Дикова фрагмент и шопски лазарки на Киро Харлампиев. Нека да припомним от историята на Средногорски полъх. Кога е създаден, по чия идея? Създаден е по наша идея на моя и на майка ми през 2005 година. Започнахме с много малко хора, но в момента сме близо към 80 човека от 3-4 годишни до 60 годишни. Продължаваме напред. Имали сме участие извън страната, в Испания, в Будва, в Прага, Гърция, Сицилия също така. Как оценяват българския фолклор там, в тези държави? Ами мисля, че е доста добре. Много се радват на нашите изпълнения, особено на бързите и по-ритмичните шопски танци. Ние сме много щастливи, защото оценихте толкова високо нашата работа.
Много дълго се подготвяхме. Много сериозно се отнесохме към шампионата. И се радваме, че имахме възможността да представим не само нашата страна, нашата история. Това беше исторически гръцки разказ, но също в тази програма представихме и други народи. Представихме и грузинския народ, с който сме свързани исторически, и арменския народ, и разбира се, родните гръцки танци. Затова сме много щастливи, че всички тези хора, всички тези страни могат да се гордеят с днешната ни победа. Тя принадлежи и на тях. Благодаря много на журито за тази чест. Превърнахте се в любимци на публиката. Чухте ли аплодисментите, докато бяхте на сцената? Честно казано сме свикнали с бурните аплодисменти. Винаги се стараем. И именно тази енергия ни дава сили да се трудим дълго и усилено в залата. Lamma ettan korvan жоқ деге дөгерек кеден Doğarda günde sağanдар туғадырын өткөлер Жер ғаның тозы дарасы Групата има изяви на сцена от 2009 година. Това означава, че това е 10-та ни годишнина. На сцените на световния шампионат показахме традиционните песни от Ордос. Това са тържествени песни, запазени само в нашия район Хангин. Наричат се гуру песни. Гуру означава нация, страна. Такова е и името на състава. Тези песни са от далечното минало. Разказват древни истории, имат дълги мелодии. Изпълняват се по време на тържествени церемонии и народни празненства. Обявени са за наше национално нематериално културно наследство през 2008 година. Музикалните инструменти, които използваме, също са национални. Духов инструмент е цур и струнни, морингхур, яйтга, байнгхур. Всички от състава са облечени в национални носими, които показват облеклата на монголците от далечното минало. Втори път сме в България. Миналата година бяхме участници в Европейския шампионат Еврофолк. Също получихме 2 златни медала и бронзов трофей. Сега, разбира се, дойдохме да получим по-висока награда. И за това сме много щастливи, че получихме това отличие, защото при нас се появи нашият нов пълноценен член на колектива. Каква е твоята роля в обичая? Какво правиш? Сын на казачки, которая хочет... Аз играя син на казачка, която ми се кара, защото късам ябълките. Мы показали обряд провода казака на служба. Във втората категория ние показахме обичай изпращане на казак на служба, на война. Във всеки случай, ако казак отиде на служба, това означава на война. Той трябва да защитава своята родина, своята страна, своя дом, своите жени и деца. Изпълняваме репертуар и от казашки песни от всички региони на Русия. Стараем се. И стари градски песни. Ние вече много обичаме градските романси. До европейския шампионат Еврофолк така силно не сме пели.
Отлично се чувстваме, говоря от името на Кукерския клуб. Първо трябва да благодаря на вас, организаторите, че ни поканихте и че запазваме тази традиция, която е от векове. Тук най-малкият е на 7, най-големия на 67. Представихме наш обичай сирни заговезни. Само в Мирково се наричат сурати, не кукери, не дервенджи, не. Само ние сме сурати костюмите. Гледаме да са не много големи косми, защото ако са много големи няма да имаме възможност да дрикаме тези звънци. И при нас традицията е само с менни звънци. Обединява ли тази традиция по някакъв начин хората от селото? Разбира се, за нас това е празника. За нас сирни заговезни е празника. За всичките тези хора празника е сирни заговезни при нас. Това ние живеем цяла година за този ден. След излъчването на носителите на номинация Златен Орфей, церемонията по официалното награждаване на отличените състави от 9-я световен шампионат по фолклор World Folk се състоя на 31 август на сцена Арена в Свети Влас. Официални гости бяха негово превъзходителство Марио Сава Кондоридис, посланник на Република Кипър в България, негово превъзходителство Здравко Бегович, посланник на Босна и Херцеговина, негово превъзходителство Дун Сяо Цзюн, посланник на Китайската народна република. На церемонията присъстваха и господин Калуян Николов, президент на Европейската и Световната асоциации на фолклорните фестивали, както и пълния състав на журиращата комисия на Световния шампионат. Скъпи приятели, ние, членовете на журито, се ръководим преди всичко от традициите на този фестивал, положени от самото му начало. Съхранение на нематериалното наследство, на традициите, възпитанието и любовта на младите поколения към наследеното от предците им. Искаме идеите на световния шампионат да изригнат с пълна сила и да се разпространят във възможно по-голям брой държави. Страните, които разбират и чувстват това, те са богати, защото душата на тези нации се съдържа в фолклора. Ще поздравим и наградим тези таланти днес. И ви благодарим за вниманието, което оказахте на този прекрасен фестивал. Благодаря! Официалното награждаване започна с връчването на дипломи за участие в майсторски клас Акордеон Кравцов, сертификат за придобити базисни знания и овладяване на технически умения, ниво първа степен, получиха Маргарита Мирчева и Валентин Гавраилов. С сертификат за придобити знания и майсторска техника ниво втора степен, категория маестро, беше удостоен Валентин Тодоров. Наградените ученици са възпитаници на средно училище Емилиан Станев, Велико Търново, България. Диплом за най-малък участник и подарък получи 4-годишната Александрина Вестерлунд от Ихтиман, България. Награда от името на областния управител на Бургас, господин Вълчо Чолаков, диплом и реплика на най-старото обработено злато в света бяха връчени на духов оркестър от Топени, Румъния. Специалната награда на община Несебър получи група Коч Хонар от Техеран, Иран. Наградата на община Поморие спечели национален танцов ансамбъл Ромил Сини, Лимасол, Кипър. С диплом и специален подарък от Свети Влас беше отличено вокалното трио към фолклорна формация Кърлък 2015 от Асеновград, България. Със специалната награда на Националната комисия на Република България за ЮНЕСКО беше удостоена женска група за автентичен фолклор от село Белчин, България. Отличия по трите основни критерия за оценяване на сценичните изяви бяха определени за Влада Масьонз от Вишгород, Украйна, по критерии сложност и качество на изпълненията. Танцова група Алагар Далбалдара от Чиапара, Република Якутия, Русия, по критерии визия, и ансамбъл за народни песни Китка Шарена от Катунци, България, по критерии сценично поведение. Специални награди, дипломи и плакети бяха връчени и от телевизия Еврофолк на танцов състав Средногорски полах Ихтиман, България, от Европейската фолклорна академия на културното просветно дружество Бисер от Велика Кладуша, Босна и Херцеговина, от Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ на танцов състав Ябланска Огърлица, Ябланица, България, от Световната фолклорна академия на Минджи Ким и Сейон Хванг от Сеул, Южна Корея, от Световната асоциация на фолклорните фестивали на фолклорен ансамбъл Отрада от Нижневартовск, Русия. По време на церемонията беше връчена и награда за приемственост между поколенията, инициирана в памет на създателя на ЕАФ. Носител на приз Илиян Николов стана Кукерски клуб Мирково, България. Уважаема публика,
Трето място на световния шампионат по фолклор е за Атеха, индивидуалният изпълнител от Улан-Хат, вътрешна Монголия, Китай. Бронзовият медал на шампионата и бронзовия орфей ще връчи господин Вълко Любенов. Второ място на световния шампионат по фолклор заема детско-юношески танцов ансамбъл Кюстендилче. Кюстендил, България. Съставът получава сребърния медал на шампионата и титлата абсолютен вице-световен шампион за 2019. И така, новите носители на Гран При Златен орфей са представителите на град Ордос, вътрешна Монголия, Китай. Съставът получава златния медал на шампионата и титлата абсолютен световен шампион за 2019. Златният трофей ще връчи господин Калоян Николов. Господин Мурун получава званието маестро. Дипломът ще бъде изпратен до Министерството на културата на Китай, за да бъде връчен официално. Аплодисменти! Господин Калоян Николов връчва и чек на стойност 1000 евро, осигурени от организаторите. Добър вечер на всички вас! Това е нашето първо представяне в чужбина на вокалното изкуство гуру, което произлиза от времето на Чингис Хан. Това е първата ни изява на толкова голяма сцена на фолклорен фестивал. И получихме златния медал и орфей и ние сме много щастливи. Благодаря ви и ви желая всичко най-добро. Бог да ви благослови. Ваше превъзходителство, уважаемо жури, уважаеми участници, скъпи приятели, най-важната награда, която носи фолклора, това е да бъдем заедно, да сме толерантни, да сме приятели и да се разбираме. Благодаря на всички участници, благодаря на журито, защото наистина не им беше лесно. Искам да благодаря и на общините Несебър, Поморие, област Бургас. Благодаря на Националната комисия на ЮНЕСКО. Този форум успя да се проведе под тяхната егида. Официално обявявам 9-тият шампионат по фолклор World Folk за закрит. Да сте живи и здрави и до нови срещи! И след финалните акорди на 9-тия световен шампионат по фолклор World Folk, мисията да се съхранява, възражда, развива и популяризира фолклорното наследство остава водеща, както за следващите издания на авторитетния музикален форум, така и за самите участници в него. На раздяла мнозина от тях споделиха положителните си впечатления от провеждането на шампионата, но изказаха и задоволство от новите запознанства и приятелства. Фестивалът ни харесва. Хареса ни мястото, създадохме много приятелства с участници от Монголия, от Китай и от Якутия. Искаме да ви пожелаем фестивалът и следващата година да бъде толкова силен и да се проведе на тези хубави места по Черноморието. Желаем ви да продължите това дело. Хареса ни шампионата, имахме достойни конкуренти. Ние много се сприятелихме с Кипър, с Иран, с България, с Украйна. Подкрепяхме се. Искахме всички да победят, защото всички сме се подготвили за това. Много ни хареса. Всичко ни хареса, и организацията, и природата, и плажа, всичко. Всичко ни хареса. Благодарим за това, че участвахме в този шампионат. Благодарим и за наградите и златния медал. Радваме се, че спечелихме отличия, но за нас е важно и това, че се запознахме с други групи и участвахме в този фестивал. Благодарим много. Беше полезен опит за нас да участваме в шампионата, където срещнахме много хора. Чухме и видяхме фолклора на различни държави. Това считаме, че е много полезно за нас. Много е хубаво. По време на шампионата видяхме много и различен фолклор от различни страни. Чувстваме се горди, че бяхме част от това събитие. Много сме щастливи и развълнувани. Ние сме много щастливи и за нас е чест, че сме част от този проект, който събира заедно нации от целия свят. В същото време ви благодарим за вашата работа, защото е много трудно да се организира такъв тип фестивал. Това е титанично дело. Ние ви благославяме и пречистваме. Ето така.
хау, ай хау. Спасибо большое. 감사합니다.